И ние сега се отдаваме на унгарската група Исра, която има турне в България. Емил Билярски ще ни разкаже повече. Добре дошъл. Здравейте, благодаря. Разкажете ни първо за групата, защото тя е уникално формирование. Българо-унгарски експеримент. Не е толкова уникално в смисъл, че имаше по-рано такъв експеримент, който се казваше Месечинка, имаше по-рано експеримент, който се казваше Корайора. Аз живея в Унгария, но тъй като съм... Но то е продължение на всичко това, което може да се каже. В смисъл, аз съм... Не бих казал продължение, защото няма смисъл... Нещо, ако имаш смисъл да се продължи, ще да се продължи в същата форма. Това е нещо ново. Аз срещам нови хора. Те ме срещат мен и правиме заедно нови неща. Исра е група... Винаги чакат някакъв стил да кажа, но предлагам на всички да чуят нейната музика по интернет. Има всякакви етнични, малко шамански, поп, рок, психоделични влияния. Накратко днес ще свириме в София, утре в Пловдив, други ден в Търново. Едно кратко, но се надявам силно турне да се срещнем отново с българската публика. Миналата година вече бяхме тук. Именно. Разкажете за впечатленията си от миналата година, как мина, защото вие се завръщате и то сравнително бързо. Това е все пак през една година е сравнително бързо завръщане, макар и с малко турне. Ама какво значи малко? Това са три важни днешно време, града. Днешно време, да, това вече не се смята за толкова малко. Да. Миналата година имахме късмет от наша страна така, но се надявам, че не са се разочаровали тези хора, които са ни поканили. Веднага да свирим на фестивали. Свирихме на един нов, но голям и сериозен фестивал в Пловдив, Station Street, на една от централните улици, пред много голяма публика, на много централно место. И доколкото знам, българската телевизия номинира този наш концерт за концерт на годината или нещо този род. Имаше нещо такова след този концерт. Приемам го на доверие. Защо? Коя телевизия? Доказано е вашата телевизия. Чудесно, Има го записано, да. От ваше предаване го имам записано и е по интернет. Тъй, че щом така се е случило, значи не е било толкова зле. Направо впечатление на хората. Освен това, свирихме на един по-малък, но наш любим фестивал в Куртово, Конаре, едно село, което показва, че може да се правят много сериозни неща и с малко средства, когато хората имат желание. И свирихме в София, в бар Сингълс, където ще свирим и днес. Да, кажете какви са местата, преди да не разкажете повече за тази прекрасна певица. Тази прекрасна Мария певица, Кек. Много се надявам, че няма да изморена. Тя ще да бъде тук и изглежда, както виждате, по-добре от мен, но просто лети. Да допълните. Да, друг пол е, да. След обед пристига с самолет, тъй като тя се връща... Тя в последните направо от самолета на сцената. Точно така, от самолета в Кулова пристига веднага. Защото се връща от турне по Европа. Нейната основна работа е танцорка, и то предимно фламенко, но много различни други стилове. Но освен това и пее, и се наглася към много различни музики и стилове. Този клип го заснехме миналата година в планините на Словения, където тя в момента живее. Затова пристига за самолет, защото тя там живее, а ние идваме от Будапеща. Така доста международна група сме. И да, това е една от нашите песни. Затова сме го заснели на такова место, защото той съответства на... характера на песента. На характера на песента. Свириме предимно наша музика, а тези песни, които са преработки, да кажем, на съществуващи народни песни, те са толкова обработени да подхождат на нашите чувства, че трудно може да се намери оригинала. Как се събрахте с нея? Защото това е интересно. Вие като музиканти и от Месечинка, и от така хора вече с опит, как се намерихте с Мария Кек? Музикантите... Не вярвам да е в планината в Словения, защото там е красиво, но не е изпълнено живот. На фестивали музикантите живеят така, както би трябвало, според мен, всички хора да живеят. Те имат силни
свои корени, които изразяват в своята музика, и силна индивидуалност, но независимо от това нямат граници. Тоест тази техна индивидуалност и тяхна лична култура, собствена, и културата на страната, в която са израсли, която представляват, е в тях, но не значи, че те се затварят и се смятат, че те са някакви специални, по-добри и така нататък. Напротив, те обичат да пътуват, да срещат други култури и да общуват. Тъй, че за мен е съвсем естествено, че ние с нея се запознахме, свирейки с нашите предишни групи на фестивали, едни и същи фестивали. Имахме един и същ лейбъл, унгарски, защото тя си е унгарка. И след като свърши Месечинка, веднъж не съм имал желание да повтарям това, което вече сме направили с Месечинка, т.е. да викна друга певица и пак да правим нещо подобно. Но си говорихме и някак си естествено се получи, че се събрахме и почна да свириме заедно. Много хубаво, наистина. Да. Резултатите са видими. Да, да. Надявам се самолета да дойде на време. Дай Боже, сега това не можем да кажем. Времето е особено. Да, да. Истинското име на летището е Враждебна, то казва много. За възможностите не искам да ви плаша, всичко ще бъде наред. Времето ще е приемете го като ефтино чувство за хумор, но наистина всичко ще бъде наред. И тази вечер ще могат нашите зрители да дойдат на концерта, за да видят тази и да чуят вашата музика, разбира се, тази прекрасна жена и певица. Къде в Пловдив и Търново ще бъдат следващите ви концерти? Клубно турне е този път, тъй като сме през ноември. Тук фестивалите вече минаха. Така е. В Бибоп кафе. Свириме в Пловдив, едно наше любимо место, където с Месечинка много пъти сме свирили. И даже имам любимен спомен оттам, който майче даже на видео е регистриран. При нашето най-първо посещение там с Месечинка, предишната група, с която имахме и няколко преработки на български народни песни. Но пеехме някаква наша песен на унгарски и отпред някакви момичета, които много скачаха, също пееха с на текста на тази унгарска песен. И след концерта отидохме при тях да се запознаем. Ако мислихме, че те са някакви унгарки, които там живеят, оказа се, че са местни българки, които толкова харесвали нашата музика, че такива фенки са били, че са научили думите, без да знаят унгарски. И то на унгарски не е унгарски съвсем не е лесен език, да, тъй, че имаме публика в Пловдив и се надяваме и сега да дойде. Третото место е клуб Мелон в Велико Търново, който също е пример на това как един човек или група хора с много желание и много работа могат да направят културен център с собствени сили, където идват групи ето и от чужбина. Там се случват много хубави неща и също имаме много приятели, които живеят наоколо и чакаме и тях да ги видим. Освен да ви пожелая на добър час, наистина не знам какво да кажа. Много се радвам. Успех и на трите концерта. Благодарим.